Иванка Минчева завършва Националната художествена академия със специалност изящна скулптура през 1974-та. След дипломирането си участва в много национални изложби, предимно с портрети и малки пластики. Истинско международно признание обаче получава през 80-те години, когато се насочва към медалната скулптура. Нейни творби притежават Британският музей, музеят Пушкин в Москва, Ермитажът, Нумизматичният музей в Нью-Йорк, десетки галерии и стотици частни колекционери от цял свят. А сега, до края на май, една малка уютна галерия на площад Журналист е отворила врати за експозицията за връщане. 60 изящни и вълнуващи експоната на медалното изкуство. Художественият медал е нещо много интимно. Човек го прави за себе си, за своя радост, реагира спонтанно на събитие, на поема, на музика, на нещо, на лично вълнение или емоция. Характерно е това за художествения медал, че се отлива в повечето случаи или е уникат. Той не се прави в монетен двор, както монетите. Популярен е повече в Европа, тъй като традициите и историята, кралства, папи, патриарси и така нататък, имало е случаи, в които са трябвало да направят нещо в ограничено, в един или два екземпляра, като подарък за някого. Популярен е в много страни, в Европа сега е почти в целия свят. И причините да се ориентирам към това са много. Моите медали имат технологични наклони, съобразени за леене в пясък, т.е. могат да се извадят няколко екземпляра. Восъчната техника е много по-скъпа, и особено в Америка, поради която причина и там това изкуство не е чак толкова популярно, както и в Европа. Но има сериозна група хора, които са отдадени на това изкуство, има дружество, има колекционери. И много самоотвержено работят. Първи, които му откриха, бяха англичаните. Защото аз работих за свое удоволствие, правях си така свободни неща, участвахме в някои изложби тук национални. България никак не беше познато, това изкуство нямаше никакви традиции въобще. И така се отвориха нещата, че бяха забелязани, слава Богу, в Съюза на художниците, защото аз започнах с монументални неща, с портрети, с фигурални композиции. Забелязаха ги, харесаха ги. Когато се получи заявка, че имат нужда от човек да бъде изпратен на симпозиум в Унгария, в Ниретхаза, и ме изпратиха тогава. И тогава вече навлязах в това комюнити с мои колеги, с хора, които само с това се занимават. То е невероятно място с ателиета, с лиарни, с музей. И всички, които правят каквото правят, трябва да оставят като подарък на този музей, като през това време се подсигурява всичко, което има нужда за работа. За мен беше голяма радост, първото ми такова професионално излизане. Това е малко предистория, но така попаднаха нещата ми в този музей. Това беше някъде, мисля, 82-а година. Там направих и хвърчилото. Той е любим на много хора медал, който остана там, първият екземпляр отлят в бронз. Там леехме само в бронз. След година или две на същия симпозиум попада председателя на Британското дружество и се влюбва в моите неща. Просто и изпращат покана няколко години по-късно да участвам като на тяхния конгрес на Британското дружество с едночасова лекция с диапозитиви да представя цялото си изкуство, което беше невероятен шанс. Невероятен просто. Изложбата ще продължи до края на месеца 31 май в галерия Артур. Добре сте дошли!